И още един важен монумент ще се появи скоро в столицата. Благотворителен концерт за изграждане на паметник на Алеко Константинов се проведе в квартал Княжево. 12-часова програма от песни, танци и забавления бяха подготвили организаторите за всички привлечени от каузата. Ще ви набия! Инициативата е по повод 150 години от рождението на българския писател, който е и основател на първото българско туристическо движение. Проектът представлява, ние сме го мисли това от доста отдавна. Те ще бъдат две морени една до друга, като в едната морена ще бъде изсечен лика на Алеко Константинов, другата морена ще бъде с някоя негова мъдра мисъл. Като идеята е да го поставим точно тук, на входа на природен парк Витоша, за да може да посреща всички туристи, които отиват нагоре към планината и към Черни бряг. Все още не е ясно кой ще е скулпторът, който ще направи паметникът, но средствата за него вече се събират. Затова днес помогнаха танцови състави от читалище Братя Миладинови, фолклорен ансамбъл Илинден, сатиричен театър Алеко Константинов и детски формации. Според мен лично това е една прекрасна инициатива за изграждане на паметник на Алеко Константинов, тъй като именно Княжево е място, където се заражда пешеходния туризъм в България. Княжево е едно прекрасно място за излет, за срещи с планината и ние винаги за всяка инициатива, която ще направи това място зелено и по-хубаво, поддържано и пълно с хора, винаги ще бъдем зад нея. Всеки, който иска да се включи в кампанията, може да разбере как на интернет страницата на инициативата. Време да се подготвим за един от най-хубавите